Ето ни сега с Stylistic смартфона на Fujitsu. Това е смартфон, който работи с Android операционна система. Виждате, доста модифицирана. Android 4 е това като версия. Не случайно го държим над това легенче с вода, защото този смартфон според Fujitsu може да издържи до 30 минути под вода. Интересното е, че той може да взема снимки, да прави снимки под вода, можете да се обаждате с него под водата, малко интересно, но най-интересният факт е това, че силно ще помоля да покажем, има отвори по самото устройство, които не са оплътнени и въпреки всичко то може да бъде поставено във водата и да стои там без да се повреди. Това е много интересно определено. Сега силно ще ни покаже как потапяме самото устройство вътре. Все още не са ни казали всъщност как става това. Тъй като повечето телефони, които предлагат тази функция с защита от вода, си закриват портовете като Xperia Z, например, докато Stylistic 01 стои напълно открит и сякаш има някаква друга. В задната му част също има два конектора, мисля, ако не се лъжа, както и високоговорителя, които също могат да бъдат наводнени, така да се каже. Въпреки всичко... Оказва се, че има само двама, всъщност един човек от Fujitsu на Световния мобилен конгрес, който може да ни каже каква е технологията. Едва ли обаче те ще искат, казаха, че е малко секретно. Ето, че смартфонът е вече във водата. Тъч екранът не работи, но може да се правят снимки с хардуерния бутон за камера, който виждаме. Всъщност, когато е мокър дисплея не работи, така че трябва да използваме тази кърпа, но докато е под водата, можем все пак да заснемаме снимки с бутонът, който е отстрани на корпуса, той е физически. След като направим снимката, телефонът я помни и единствено когато е отгоре трябва да натиснем Save, когато сме над повърхността. Само да завършиме. Оказва се, че този смартфон може да прави по 7 кадра в секунда при снимки. Мисля, че това няма как да стане под вода. Друго интересно нещо, което не знам дали споменахме, е начинът, по който работи тъчскрина. Ако го натиснете по този начин, съвсем леко няма да реагира. Но ако натиснете по-силно... Току-що от хората от Fujitsu ни казвали, че това е Qualcomm процесор 1,2 ГГц.